голямото европейско семейство, вътре имате 27 държави и всички те треперят да не ги нападне Русия. Виждате ли колко е абсурдно това нещо? Четох една статия от една евроатлантическа медия, която се подвизава в България, където са силно притеснени, че една трета от партиите били пропутински. Буквално това се използва като термин. Естествено, тук влизат с, разбирайте, възраждане, величие, меч, така нататък. А те са определени като пропутински, всички на кълъп. И това било много притеснително, защото те били една трета. Сега, честно казано, аз не съм уверен колко са пропутински тези партии. Това, което те са евроскептични. Но, нали, разбирате, че когато си от евроатлантическата страна, ти трябва да използваш друг термин, да обърнеш нещата. И понеже термина евроскептицизъм на Запад не е много удачно да се ползва, защото той самия не е обиден. Тоест, той не е упрекващ. Знаете, че евроатлантическите медии в България, те обичат да ползват термини, които са крайни. Сега по примера, между другото, които ползва Костадин Костадинов по отношение на евроатлантиците, по отношение тук на хората, които взимат грантове по негови думи и така нататък. От другата страна, терминологията е също така изострена, просто с обърнат знак. Но тези партии, те са евроскептични. Коя колко е евроскептична, това ще разберем с времето. А сега знаете, че полковник Николай Марков, той започна да говори по-меко, да кажем, по отношение на Европейския съюз, по отношение на бежанците. Никой от тези партии не се определя като дясна, между другото. Не знам дали сте забелязали, но те не се определят като десни партии. Дори Възраждане. Наскоро бях чувал и Костадин Костадинов да казва, че те не били дясна партия. Но това както и да е. Смисъл, дясна, центристка, лява, знаете, нали, че те много се размиха нещата и те се размиха, понеже ние продължаваме, ние българите, като цяло хората, ние лежим на политически възприятия от преди 150 години и караме с тях. И е нормално да нещата да се развиват, променят, еволюират и така нататък. Да деградират, разбира се. Така че ляво-дясно, добре, както и да е, това, което ми прави впечатление е, че Възраждане се определя като консервативна, но примерно Меч не били консервативна партия или пък Величие и те не били консервативна партия. Много се бяга от тези терминологии. Сега, разбира се, това се прави, нали, с цел да могат да се привлекат, както се казва, господаватели от всички крила. Тя, между другото, и сега Ваня Григорова казва, че нейната партия не била лява. Тя била проработническа, нали. Но както и да е. Сега живеем свят, който всеки, нали, се определя както си иска. Но пък вие знаете, че определението за даден субект идва от тези покрай него, така че той как се възприема едно на ръка. Иначе, ако трябва да се върна за пропутинската риторика, вие много добре знаете колко силно сме обвързани с Запада. Какви връзки, нали, икономически въобще са изградени за нещастие, повече са в плюс за Запада, отколкото за нас. Но, крайна сметка, разбирате колко големи фирми, компании западни има тук, какви инвестиции са направени. Ако щете само хранителните вериги, вземете и ще видите за какви милиарди става въпрос. Така че това въобще да ни плашат с Путин. Аз, честно казано, не знам кои са хората, които се плашат от Путин. Тези, които не познават историята, или тези, които четат само едната страна на вестника, както се казва. Защото да се страхуваш от Русия, знаете, че трябва да има все пак някакви реални предпоставки за да се страхуваш от каквото и да било. Реалните предпоставки за България ще се случат не когато Величие и Възраждане бъдат на власт, когато ние представляваме някаква опасност за Русия, по примера на Украина. Защото аз до сега, колкото и да чета мейнстрим медиите, така и не разбрах каква ще бъде конкретната причина, заради която Русия да ни атакува. Разбира се, върви това, че се възстановява Съветския съюз в някаква модерна нова форма,
Само че Русия е силно капиталистическа страна. Наскоро четох едно мнение. Мисля, че беше на Валентин Вацев, но да не ви излъжа, не искам да цитирам, да не ви подведа, но смисълът беше, че Русия е тотално различна от СССР. Че е много по, ако щете, егоистична от СССР. В този ред на мисли, това да се разширява Русия по този начин, по който се разширява по време на Втората световна преди нея, знаете, че е нереалистично. Тук са замесени страшно много интереси. Чисто военно също знаете, че нещата не могат да се случат тук така. Но да не навлизаме още в тази тема, защото е много, за мен лично, много нереалистична и не се струва да се коментира. Но този двоен аршин, който се разиграва, ето сега говоря с тези неща за възраждане, например, за величие, за меч. Но къде бяха бесните атаки срещу Кирил Петков и Асен Василев? Продължаваме промяната, когато излязоха записите. Някак си мина и замина това нещо. Както се казва, минаха между капките, те след това пак събраха сумати и проценти. Ако това се беше случило, представете си, ако се беше случило да бъдат записани, примерно, Николай Марков или Костадинов, как говорят подобни неща и да подчертават руските позиции във всичко това, щеше да стане, щеха, както се казва, да ги разпънат кръсообразно, казвам. Така че това да си евроскептичен, аз мисля, че съвсем в реда на нещата, предвид начина, по който се развива Европейския съюз, предвид проблемите с бежанците, отношението на Европейския съюз към Украина. Аз последните години, честно казано, въобще не мога да се сетя Европейския съюз да извършва някакви полезни ходове за самия Европейски съюз като такъв, за себе си. Сещата се Гърция фалира, тогава Германия колко милиарда, над 300 милиарда дълг на трупа Гърция. Къде спасена, къде не спасена, после идват китайците, взимат пристанище, откупуват го на 100% от Гърция. След това, разбира се, китайците започнаха да контролират частично и други пристанища из Европа, но толкова е хаотичен Европейския съюз, толкова е необоснован в това, което върши. Със слабо лидерство. Честно казано, когато кажат голямото европейско семейство, мен ми звучи изключително патетично всичко това. Голямото европейско семейство, вътре имате 27 държави и всички те треперят да не ги нападне Русия. Виждате ли колко е абсурдно това нещо? Иначе се говори за брутния вътрешен продукт, за стандарта на живот, за по-модерните оръжия, за не знам си какво, но същевременно всички треперят да не им скочи една държава. И естествено, като се появят американците и се бие тъпа, че американците идват. Това е наистина много жалко за Европа, предвид историята, която Европа има, и предвид това, че претендира да е най-стария, най-великия, най-успешния континент и така нататък. Същевременно виждате как извън Европа има народи, които се представят по-достойно от европейците. Това е истината. Ако искате, вземете арабския свят. Да, вярвам, че имат петрол, но това, което някои арабски държави не позволиха, е да не им бъде отнет петрола. И изградиха държави в основа на него. Така че вземете един Иран, например. Видяхте какво си позволи да направи спрямо Израел. Какъв ракетен дъжд изля над Израел. Така че това може ли да си го позволи някоя европейска държава? Европейските държави към момента, всяка една от тях, в най-добрия случай, те могат да са някакъв спомагателен апарат на щатите. До там е докарана Европа след две самоубийствени световни войни, защото те са в основната си част тези войни европейски, много добре знаете. Тотално Европа се саморазглоби сред двете световни войни и бе разделена, това е истината. Бе разделена от две велики сили, след това пък едната загуби студената война. Но по отношение на Европа, какво се случи? Просто някои държави минаха от другата страна, нищо повече. Иначе да говорим за невероятната независимост, за невероятната воля и така нататък, свобода на словото и всичко останало. Само че когато щатите гласуват, че ще има подкрепа за Украина от десетки милиарди долари, тази подкрепа минава и заминава през Европа съвсем необезпокоявано. Един Орбан има, който се опитва да
да не играе по свирката на Европейския съюз, и имаше един Фицо, който пък видяхте, нали, какво се случи. Нали, нека да е жив и здрав, разбира се, но някой се опита да го убие. Всеки може да изправи изводите, кой е имал интерес от това. Аз направих видео за Фицо, който иска може да го изгледа. Та, на мен би ми било интересно да видя парламента с повече евроскептични партии. Защото, крайна сметка, това е демокрацията. Всички крайни либерали, които са толкова шумни, в крайна сметка, нали, това казват, че трябва да се чува всяко мнение, че е важно свободата на словото. Ами това е част от свободата на словото, да не си съгласен с политиката на Европейския съюз. И ако има 2-3 евроскептични партии в българския парламент, това крайна сметка наистина аз считам, че ще бъде изявяване на гласа на народа. И между другото, тогава можем да видим и по-голяма избирателна активност. Защото когато имате до съвсем скоро, полето за избор беше наводнено с евроатлантически партии. Сега вече нещата почват да се поразмиват. Естествено, тук остават съмненията, че някой може да не е такъв, за какъвто се представя, но това е винаги част от пъзела. Че някой парче може да не е за този пъзел и да не е това, за което се представя. Предстоят избори, предстои да разберем. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.